Okay. This one, оборотомер. Оборотомер, да. Температура на мотор. Да. Скоростомер. Да. Бензин на ниво. Браво. Ниво на бензин. Браво. Не знам. This. Момент. Аварийни. Да. Нещо. Светлини. Светлини. Аварийни нещо works as well. Аварийни. What's that? This one Mhm. in Bulgaria. Не знам. Чистачки. Чистачки. Okay. Чистачки. Anything else which you learned in Bulgarian or that's all? Yes, the thing that we need in the car. Yeah, equipment in the car. We should have аптека. Аптечка, да. Жилетка. Браво. Триъгълник. Браво. Това е най-трудно. Момент. Пожаро. Пожаро. Гасител. Браво. Пожарогасител. Пожарогасител. Ние сме Sigma Driving Academy. При нас не просто ще вземете книжка, но ще се научите как да сте безопасни и уверени на пътя.